И какво става, хора? Ние сме започнали днес, ще започваме една нова поредица на Майнкрафт, сезон 1, оцеляването на Дъпа Channel. Ако ви хареса това видео, абонирайте се с камбанка, лайкнете, споделете с приятели и да почваме. И искаме да кажем много благодарим за подкрепата на миналото видео. За по-малко от 10 часа събрахме 10 лайка, което значи нов епизод на One Armed Cook. Но не се притесняйте, One блока не е изчезнал, просто започваме тази поредица. Първото нещо, което трябва да направим е да съберем дърво. Трябва да направим чалендж без дърво. Това ще е доста интересно и много трудно. Напишете в коментарите дали искате чалендж без дърво. Кораб! Аз ще убия първо овцете и идвам до кораба. Добре, аз стигам за кораба. Нека направим всичко на планкове, направим на крафтинг тейбъл и малко пръчки и една кирка. Ела да ти дам каменната кирка да събереш малко. Чакай, че имам затруднения. Ето, нека отидем за кораба. Ти взимай малко камък. Аз ще взема и камък и храна ще взема. Така, стигнахме до кораба и има чест. Панталони кожени с кърсан ванишинг, доста хубав енчант. Даже ми е любимият. И се давя. Ето ти. Малко камък. Чакай, не, дай малко. Или също ти направи работите. Нека да направим още малко пръчки, да сложим така. Направим една кирка, защото ти имаш две брадви и два меча. Ето. Мерси. Аз мисля да направим една печка, защото съм гладен. Нека да вземем малко по-лесно съгнесива в тази ръка зените. Я служи печката да опече още, защото имам още в мене. Довиждане. Напред е равно, мисля там да си направим къща. Където кажеш? Равин! Няма нищо. Ще почва да става тъмно. Ти имаш и вълна. Имам една бяла и една кафява. Еми аз виждам две бели. И ще направим само едно легло обаче. Да. А ти къде си? Еми напред. Да, ама Натам къде ти казах, че е равно. от равина, аха. Има вещица при мене. Розова! О, розовата! Ама къде си? Ще я трап. Видях там май. Ама намерих друга овца. Мислям тук да е къщата. Докато ние някак се опитвахме да избутаме тази много тежка нощ, умряхме 8 пъти. Намерих. Не сме умерили по сигурност нито един път. Не сме умрели, да, нито един път не умряхме. Да, има прекалено много животни, които мисля да убием преди да идем в селото. Аз имам кокъл, аз ще отида в селото, ти после. Колко овци има? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 овци. Добре, убих, т.е. взех 6 овци в мое притежание, ето ги тук в инвентара. И сега мисля да направя едно. Мисля да събера всичките ти овци, без това са много, и да ги разводим. Мисля да им направя тук някаква дупчица. Какво държиш тук? Такъв беше живот. Аз ще отида да взема и другите бали. Ще разводя и крави, защото кравите са много важни. Кожа. Мисия крави в процес. Ох, тези крави, майко. Мисля да се заселиме в селото, ако искаш. И аз мисля да се заселим в селото. Напишете долу в коментарите дали искате да се заселим в селото или да си направим собствено. Изберете селото, защото не може да строим. Аз нося стадо крави. Брид. Добре, да. Аз ще се респект в Iron Golem. Тук имаме Black Furnace, което е доста полезно, така че се го взимам. Мисля, че за това се развиваме доста добре. Да. Напишете долу в коментарите какво искате да направим в тази поредица. Този искам да го трапна. Така. И ето ги, правим 4 пръчки за емералди. Време е да нафармим малко дърво. Преди да продължа към фарменето, ще направя и за тия кокошки малко ферма.
Време е да разводим малко пилета. Операция да бъде храна успешна. За сега май тази малката къщичка ще е нашата и отивам да стана малко богат. Отивам да стана богат. Хора, пишете, ако искате на някакви различни игри да играем в коментарите, ако искате, пишете. Yes. Така, и да видим колко ще... Да. Аз какво да правя? Не знам. 16 емералда. И се левелъпва. Да видя какво ще се падне. Лък за едно емералче ще взема 2. Ой, 2 даже, да. И за да дигна левел ще ми трябва още. Дали струва да дигна левел? Обаче ще похарча много пък. Да взема ачивмент. Я събери. Ето ти един лък. А стрели? Те май са на следващия левел, трябва ни още такова. Трябва той да се отключи пак това. Имаш и 2 флинт. Нямам флинт. А сега как да изляза? Тия ги взимат тия работи, да ти има. Да, трябва им легло да парат малки така вилиджери, да. Не. То трябва ли? То май не трейдва. Да, ама ще го направим да трейдва, защото ни трябва поне 2. Чакай. Дай тук влезте. Излез. Излез. Чакай, я ми дай малко дърво. Имаш? Имам дърт. Дърво имаш ли? Нямам дърво. Я вземи малко дърво. И флинт, ако имаш 2 флинт. Ще ида да видя в честа какво останало там. Това не съм. Айде да спиме. Чакай. Дърво дай. Идем. Ще ти стигне ли? Да. Чакай. Не бегай и натам. Чакай малко. Така. Тук съм затворил още един в една стая. Окей. Така. Трябва ли ни котка? Не. И ето вече може да си влизаме и излизаме. Така. Също трябва да поставя това, да сложа 2. Да сложа тук и да направя Fletching Table, за да го сложа на този. Да се върна, когато си взема правилната оферта. И ето е офертата, за която чакам много. Да видим какво ще предложиш. Даваш лък. Което не е каквото търсиме, да. Така. Нека да намерим другия, къде беше. Къде тук. Ето го. Здравейте, господине. Пръчки аз нямам. Но мисля, че знам къде мога да взема. О, моркови. Ще си ги засадат. Дали ще падне от яйцето от кокошката и от яйцето кокошка? И падна се кокошка от яйцето. Аз тук ще трейна още така. Вдигнах го на следващият левел. И господин не обича да дава стрели, но това ще се промени, когато го заколя. Да видим другия господин дали ще го коля. Мисля, че знам защо. Защото няма как да има пръчки и едновременно да има стрели. Имахме малко животни. И сега ние мислиме да свършваме.
И хора, това ще е от епизода на Minecraft сезон 1, епизод 1. Ако искате да продължи тази поредица, лайкнете, абонирайте се, споделете с приятел и на 10 лайка следващото видео. чао!